Добър ден! На 11 декември гледате предаването Посоки. Ако изобщо можем да кажем, че денят е добър след вчерашната събота. Само в няколко изречения, това, което стана в Хитрино, вече всички сме наясно какви са последствията или поне към този момент какви са. Дали става въпрос наистина за инцидент или за човешка грешка или за техническа неизправност? Въпроси, които както винаги изникват при подобни инциденти, които се превръщат в истински трагедии, са въпроси, които най-вероятно те първа предстои да бъдат изяснявани. Дали някой ще носи отговорност и дали това, което стана, налага това някой да носи отговорност, също предполагам, предстои да разберем. Сега, темите днес основно са две и гостите съответно са двама. В първата част на предаването ще чуете областния управител на Варненска област, Стоян Пасев, с когото се срещнахме в петък, така че по обясними причини това, което стана в Хитрино, не сме коментирали с него. А във втората част на предаването ще видите запис от разговора с бизнесмена Веселин Марешки, който по-рано през тази седмица беше във Варна. Говорихме, разбира се, за актуалната политическа обстановка в страната. Сега следва записа с Стоян Пасев, като казах вече, че естествено не сме коментирали основната тема от седмицата с него, тъй като се срещнахме с него в петък, но разговорът започва с нещо много интересно, което крие огромни опасности. Става въпрос за този трихлоретан, който от години се намира в полимери в Девня. Най-накрая има обявен търг за фирма, която да утилизира опасното вещество. Това е в началото на разговора, но повече сега от областния управител Стоян Пасев. Чуйте. В студиото е областният управител на Варненска област, Стоян Пасев. Здравейте, господин Пасев, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Започваме с нещо, което от предварителния разговор с вас разбирам, че е новина. Обявили сте търг за полимери за обезвреждане на трихлоретан. Да обясним сега какъв беше проблема и какво предстои от тук нататък. Точно така. Проблема с това опасно вещество е от 2011 година при приватизацията на полимери. Опасното вещество останало на държавата собственост. Не знае как и по какви причини. Така или иначе е обменено на областния управител с заповед на министъра на околната среда и водите да се справи с обезвреждането на това вещество. А още тогава е вменено това? Още тогава е вменено това. Обаче? Заповедта е стара. Доколкото знам, вече съм трети областен управител, който се опитва да изнесе това опасно вещество от територията на община Девня. Но сега най-накрая имате стъпка в тази посока. Надявам се да финализираме нещата, но все пак има много условности, като една от тях е липсата на средства. Преди да кажем за това, колко е веществото, вие направихте предварителния разговор и едно сравнение, какви опасности може да проистекат от това? Така, все пак да предупредя, че аз съм лаик в тая насока. Веществото е трихлоретан. Това е отпадъчен продукт от производството, което е имало в полимери. Въпреки всичко, на времето се е използвало за нещо това вещество. Имало инсталация за разпад на веществото в полимери, но инсталацията е продадена след приватизацията на завода. Не знам защо не е утилизирано преди това веществото, но както и да е, да не търсим причините назад. Така и наречи, през 2013 година, мисля, че беше обявено бедствено положение, тъй като веществото е много активно и буквално в съединките, в които се намира, яде метала, образно казано. Т.е. веднъж е местено по бедствия аварии. Намерили са финансиране при предни правителства. 250 хиляди, мисля, че беше сумата и е преместено в други съединки. Но намерили са пари, за да го преместят. Да го преместят, да, не да се утилизират, тъй като самата утилизация струва милиони. Сега сме пред същата хипотеза. Отново съединките, в които се намира веществото, са изтъняли. Имам многократни експертизи, пускани от синдика, който е в момента на полимери, от кмета на Девня. И сега пак трябва да бъдат преместени, така ли? Ами надявам се, преди да се преместят, да постигнем споразумение с някои от фирмите, които са подали искането за утилизация и да започне изнасянето колкото се може по-бързо от местото, което се намира. Да кажа какъв е риска, веществото не е опасно така, както е в момента да стои, но при една искра и при пламък евентуално, поне така казват специалистите, говорим за, може би, зависи на къде духа вятъра, но Варна, Провадия, Девня ги заличаваме.
Ги заличаваме. Ги заличаваме, да. Толкова е опасно веществото. Една чаша, образно казано, в Варенското езеро, приключваме всичките. И това всъщност е можело и до сега да се случи? Можело да се случи. Радвам се, че не се е случило, но няма гаранция. Така че час по-скоро трябва да се изнесе това вещество от територията на България. Тоест, ние през всичките тези години на какво сме разчитали? На късмет, че на късмет, това няма да се... Точно, на късмет сме разчитали. Абсолютно. И така и продължаваме да разчитаме. Продължаваме сега да разчитаме на късмет. За, не знам, за добро или за лошо, аз също едва чак сега успях да се справя с цялата процедура. И а защо така? Тя, преди вас пък да не говорим колко областни управители имаш. Толкова ли е трудна тази процедура? Трудна е. Никога в България не е правено такова нещо. Първо, по принцип, по закон е забранено в България да се утилизират такива вредни отпадъци. Единствените заводи, които могат да го свършат, тъй като количеството е голямо, са във Франция и в Германия. Има още 4 завода на територията на Италия, Украина, Австрия, които са с по-малък капацитет, т.е. не, че не могат, но могат да го свършат за 5 години, да речем, не за година или добре, година. Добре, но все някой може да го свърши. Явно и хората преди вас са знаели, че има фирми, които могат да го направят, независимо, че са две. Липса на финансиране е една от причините. Тъй колко като финансовия анализ, на който обявих поръчката, е 15 милиона и 900 с ДДС. Които държавата трябва да даде. Които държавата трябва да ги даде. Добре, но предвид опасността, това не са толкова много пари за държава, която все пак има милиарди бюджет. Така и въпреки всичко, в момента пак парите ги няма в моята сметка. На базата на заявени суми съм обявил поръчката. Новия закон за обществени поръчки позволява да обявим търг или конкурс без наличието на определената сума, като до 3 месеца, ако няма, ако избере изпълнител и няма наличието на сумата, не разполагаме с нея, изпълнителът може да се откаже да прекрати. Сега колко фирми имате? Подадаха 5 фирми, 5 консорциума. Които са за извозване на това вещество? За извозване и обезвреждане. И обезвреждане. Да. И какъв е риска сега да няма пари, предвид и така не е ясната политическа мисля, че ситуация? Ще намерят финансиране, тъй като още веднъж казвам, че сумата е заявявана многократно в годините от всеки областен управител, от мен включително, заявена и за тази година. В рамките на тази година не мога да приключа обществената поръчка. Най-оптимистичен срок е 10-15 януари. Следващата година. Следващата година. А след като е толкова пъти заявявана, защо до сега не е давана? Защото не е изигран търг. А защо не е бил изигран този търг? Пак казвам, никога не е правено в България такава утилизация. Но това, че никога не е правено, не може да е оправдание, имайки така предвид какви чудовищни размери обяснявате така вие, ако се случи нещо лошо. Така е, наистина. Аз също съм притеснен, тъй като отговорността пада на областния управител. Изцяло. Въпреки добре всичко, надявам се да изберем изпълнител и час по-скоро да изнесем опасния товар от територията на община Девня. А имате ли уверението на това отиващо си правителство, че тези пари ще ги има? На това да, но като но гледам е как се развиват събитията, евентуално в следващ времен кабинет ще има искане от областния управител, който е той било аз или друг, трябва да се довърши процедурата. А временният кабинет може да отпусне тези пари? Временният може да ги отпусне, да. Все пак има излишък в момента в бюджета. Всички ти знаят за въпросния товар. Добре казвате, началото на януари този срок беше за това да приключи търга и да бъде избрана фирмата, нали? Точно така. А оттам нататък колко време е цялата тази процедура? Оговорил съм цялата процедура по подобие на оградата, която направиха в област Сливен, Ямбол и Бургас. Парите са на акредитив при областния управител. Отпускат се поетапно при показване на бележки, че е утилизирано определено количество от трихлоретана. Да, но за колко време трябва да приключи? Цялата процедура е 2 години и 6 месеца. Тоест от януари нататък 2 години, 2 години и 6 месеца. 6 месеца, да. През които пак трябва да разчитаме на късмет в някакъв смисъл. Ами не, има опция, или понеже започнахме да четем техническата спецификация, някои от фирмите са дали 6 месеца срок за утилизация. Не знам дали е реалистично или не, но за предпочитане за нас лично да се вземе товара и да се изчака утилизирането на място, където е завода за утилизация. Но може да стане и по-бързо. Може да стане и по-бързо, да. 6 месеца. 6 месеца. Най-краткият срок. Най-краткият срок, най-оптимистичният 6 месеца. Добре, пожелавам ви да имате тези пари скоро и да приключи по-бързо благодаря, тази процедура. Сега към другите ни теми. За Шокаровия канал е една болна заварна тема. Знаем, че общината има някакъв проект. Малко повече да кажете първо за този проект. И така е. Темата също е наболяла от доста години насам. И всеки сезон се питаме защо не е свършено нищо и защо затваряме плажовете. Сме пак в същата хипотеза. Следващия сезон плажа офицерски да бъде неизползван, тъй като знаете, че при един проливен дъжд Шокаровия канал прилива и излива всичко върху плажа. След многократни срещи
междуведомствени, включая и община Варна, която е основен играч, така да кажем, в тези срещи. Община Варна пое ангажимента, направи проект и мисля, че януари края трябва да стартира заустването на 450 метра. Това взехме като решение. Проблема там е, че има и фекална вода в този шокаров канал, колкото и да не се иска да е така, има незаконни заустване. След като направихме запитване и до вода и канала, и до община Варна, се оказа, че тези заустване, част от тях наистина бяха отстранени, но другите все още заустват в този канал. Проблема е, че това е дере, незаконни са естествено. В смисъл, кой ги е направил? Граждани частни. Говорим за, за вилната зона цялата, включно и част от сградите, които са по протежение на дерето. Което сега създава проблем. Всъщност. Създава проблем, тъй като за мен е лично решението там е да се направи пречиствателна станция. Но чисто законово не може да се прави пречиствателна станция на дере, което зауства дъждовни води. Това е големия проблем. Въпросът е, че повечето кооперации са си вързали заустването на дъждовната вода в дерето и в същото време са вързали мръсния канал в същото дере. А пречиствателна станция може да има, ако няма такова заустване? Пречиствателна станция може да има само на фекални отпадъчни води, не и на дъждовни води. Да. Така че това е временно решение на проблема да се заусти навътре в морето, но все пак е решение, тъй като знаете, че на Златни пясъци свърши работа за заустването на 2 км и половина. Да. Не е толкова много водата, колкото... Колкото на Златни пясъци. Колкото на Златни пясъци, да. Но разбрах и от, т.е. четох изказване на концесионера, че 450 метра не е достатъчно да бъде толкова заустване. Тоест, не, по-скоро концесионера се опасяваше, че да, 450 метра не е много, но е достатъчно да изведем от този плаж, но къде ще отидат водите и къде ще изплуват. А кога очакваме този проект? До следващото лято? До следващото лято трябва да е реализиран. Включай и наличието на три решетки, тъй като и големи от буклуци от държавната вода носи директно върху пяска. Парите колко и откъде? Парите от община Варна. Колко населението са? Изцяло, не знам, мисля, че около 2 милиона някъде беше. А това, ако правилно сещам, като че ли и миналата година беше заложен такъв проект, обаче пак... Беше и не бяха готови с проекта. Не беше готов с проектирането, да. Тази година ме увериха, че проектът е готов и община Варна е пред избор на изпълнителя да се финализира цялата процедура. Добре, и много кратко по този въпрос. Тази година имахме, може би, най-успешния летен сезон. И не само Варна, но и въобще Черноморието у нас. Ако този проект се осъществи, може да кажем, че това в някакъв смисъл ще доведе все пак, ще концентрира повече хора и на нашия плаж. Абсолютно. Тук. Знаете, че Шокарев канал се намира на такава локация на посещаван плаж. Това е едно от най-посещаваните места. Все пак е в урбанизирана територия, в град Варна, в чертите на града. Въпреки, че точно конкретния плаж пак остана без концесионер. Знаете, че концесионера се отказа от концесията. Да. Въпреки всичко, Министерството на туризма успя да изиграе договор за наем, да има сключен с договор за наем, но единия плаж на офицерския остана без наемател и тогава отговорността е пак на областния управител да сложи водно-спасителна дейност. Мисля, че тази година обезпечихме изцяло въпросния плаж. Докато сме на концесиите, да кажете, разбрах от предварителния разговор, че има такива, които приключват, на кои плажове и какво предстои. Така е, 4 от плажовете за жалост приключват наемните отношения. Кои са? Свети Константин Елена, Сахара 1 и 2 бяха наименуванието, като освен тези 4, още 19, които останаха без наематели, те са пръснати по цялото продължение на територията на област Варна. На които вие, като останат без наематели, вие осигурявате... Осигуряваме спасителна дейност. Да. Правителството отпусна 700 хиляди лева, благодарни сме за което, но ги отпусна по средата на сезона. Нямаше как да изиграем голяма обществена поръчка, да осигурим на всякъде водно спасяване, тъй като евентуално обжалване на тази процедура би осигурило спасители за декември, което е безумие в сюжета. Но ги отпусна за плажовете, които нямат наематели или концесионери. Така, изиграхме по новия закон за обществени поръчки до 70 000 лева. Успях да покрия още 7 плажа посещавани. Камчия, Фичоза, останалите останаха без наематели. За като година... най-големият проблем, естествено, остава на територията на Карадере и къмпингуващите там. Там няма как и да изиграме да дори обществена поръчка за, нито за концесия, нито за водно спасяване, тъй като няма достъп до плажа. Знаете, че е много посещаван през лятото. А за до година как ще стои този въпрос? Пак също. Няма как. Този плаж, единственият вариант е да се приеме нов закон за устройство на Черноморското крайбрежие, за да може да осигури нормативна база, по която да има правила ясни за къмпингуването. Без да се направи това нещо,
ще продължават и общините да са да се грижат без да имат ползи от това за плажовете. Знаете, че сметоизвозването... Да, за почистването. За почистването отговарят те. Вчера бяхме с кметовете на Бяла и на Долна Чифлика. Разбрах, че около 20 000 лева струва на двете общини за сезон сметоизвозването точно от тази зона. Като това всичко рефлектира върху гражданите, които живеят в тези населени места. Тоест, плащат си от данъкоплатците. Добре, и ако се приеме тази регламентация, тоест, този плаж, какво ще може да стане с него конкретно? Трябва да се направи инфраструктурата. Според мен това е основното. Да. Трябва да се направи достъп път до плажа. Освен път, ток и вода трябва да се осигури на това място. Аз съм също за, нека да има къмпингуване. Не е нужно да се застроява цялото Черноморие. Знаете също и ви предполагам, като малки всички ходихме на палатки, нека да има палатки. Аз съм за. Но да има ясен регламент. Но ако се приеме този регламент и има път, тогава пък да не скочат така наречените природо... Не, всъщност така наречените, не го казвам с ирония. Природозащитници. Да. Ми, видяхте, че тази година те бяха основата на неприемането на закона. Да. Според мен и най-лошия закон, най-лошите правила са по-добри от липсата на правила. Липсата на правила. Тъй като в момента няма правила, няма и кой да направи санкция на тези, които си изхвърлят боклука. Mm-hmm. Не казвам, че всички са нелоялни, но има и такива, които изхвърлят боклука в гората, в пожароопасен район. Да. Добре, сега малко да кажете и за промяна на наредбата, която е към закона за водите. Какво предвижда точно тази промяна и какво различно ще доведе във Варна? Да, за жалост не знае защо в годините никой не е предприел такава законова промяна. Знаете, че специално във Варна, на територията на Варна област, каптажите са 680, от които 72 са термални. Mm-hmm. Тази вода не се използва. Оказва се, че има законови пречки да се използва от общините тази вода. За какви законови пречки? Доколкото разбрах, аз пак казвам и тук съм лик, отдолу езерото било едно, минералното езеро, т.е. всичките термални източници черпят вода от едно езеро, което се намира на територията на няколко общини. И няма как да се ограничи коя община точно да бъде бенефициент на водоползването. С новата промяна в наредбата се регламентира по такъв начин, че всяка община да може да ползва отделния водоизточник. И това не е било толкова трудно. Защо? Не знаем защо не е прието до сега. Знаете, че специално под Варна имаме невероятно богатство от термална вода и желанието и на кмета на община Варна е да станем по подобие на спа центровете в чужбина. Mm-hmm. Тоест да увеличим туристическия зона 12 месеца. Да, това като мярка за удължаване. Да, това ще позволи, надявам се, в рамките на този парламент да успеят да прекарат, тъй като мисля, че проектозакона мина през комисиите, дано да успеят да го гласуват. Ако не, чакаме след април месец, което ще забави с още една година допълнително на възможността на общината да ползва водата. Да. Добре, към другите ни теми говорихме отново предварителния разговор за ремонт на алея първа, но вие казахте, че всъщност не е точно на алея първа или да обясните сега? Да. Значи там е така наречената дамба, това е брегоукрепващо съоръжение, което включва четирите буни градски, плюс част от пътя, което е брегоукрепващо съоръжение. Знаете, че буни са в окаяно състояние, не са правени ремонти откакто са построени буните. Търсихме някакви варианти, за да може да се прехвърлят на общината, но общината не иска, при условие, че няма полза от тези буни, а са обществени, няма как да и се вмени такова задължение. Ремонта на едната буна само е от порядка на 4-5 милиона лева. Само на една буна. А те са 4? Те са 4 буни, това говорим без дамбата. Има един проект правен през 2012 година. Оказва се, че е актуален проект в момента. За 14 милиона и половина беше. Това е ремонт на цялата дамба, като част от буните обхваща само в началото. Козметичен ремонт, говорим, на дамбата. Но това е направен смисъл, това е написан проект, но не е реализиран. Написан проект, но не е реализиран, да. Няма финансиране. Няма финансиране. Няма финансиране. Кой трябва да го финансира? Министерството? Ами правителство, да, с пари от бюджета. Трябва да се направи на Министерски съвет. А кога е направен проект? Проектът 2012 е направен. И до сега не са намерени пари. До сега не са намерени пари, но знаете, че подобно е и положението с слачето на Трифон Зарезан. Да. Там по подобие на... Но там поне са повече парите. Не, 15 милиона са пак. А, и там са 15 милиона. Е, какво е обяснението? Аз, доколкото разбрах, някъде прочетох, че Лиляна Павлова, министър в оставка, е казала, че все пак има... Той е заявила някаква готовност за тези пари, за буните специално.
Но след като е от 2012-та, пък до сега не е станало. Там е също положението, даже мисля, че е по-стар проекта за Трифон Зарезан от 2010 година и със същите финансиранията. Там имаше проблем с частни парцели, които не даваха да се правят брегоукрепващи съоръжения в частния парцел. И да разрешат, искаха някакви неустойки и непосилни за държавата от порядъка на 230 000 евро, което е нереално, според мен. Като говорим сега за частни имоти, има, прочетох, че има реституционни претенции към Евксиноград. Там разбрах, че има и създадена работна група, която вие оглавявате. Кои така, хора влезат в тази група? Че това е следващия горещ картоф, който ни е пипан с години. Проблема е, че има влезли в сила решение за 6 или 7 парцела и то влезе в сила решение преди доста години, преди 6-7 години. Които гласят? Които нямат... Уважава съда реституционните претенции на хората. Просто зоната е такава, че след комисията, естествено, която свиках, се оказа, че е жизненно важна за развитието на Евксиноград. При това положение имаме само няколко варианта. Тоест, тъй, жизненно като... важна след като е, няма как да им върнат имотите. Няма как да им върнат в реални граници имотите. Това е проблема. Което е постановил съда. Така, това е постановил съда да се върнат в реални граници. И какво следва? Но се оказа след, като направих комисия, широка комисия от 8 министерства, плюс представители на НСИО и Министерски съвет, оказа се, че едната зона беше разсадника, така наречен. Там всъщност се отглеждат културите, с които, знаете, че в зона Евксиноград има, мисля, че 5500 вида различни растения. Да, да, много. И тази зона е така или иначе защитена, плюс това попада и защитена зона, културна зона. Тоест, с това ли се обясняваме, че е жизненно важно? Ами да, самите ползватели казаха, че им трябва зоната. При това положение, след като им трябва зоната, трябва да се предприемат адекватни мерки. Вече не сме 50 години да се прави удържавяване на парцела. А съда кога се произнесе? След като казаха, че им е жизненно важно? Не, съда не е разглеждал въпроса дали е жизненно важно за развитието. Е, добре, и след като имаме решение на съда, което постановява едно, а пък да, хората трябва да се излезе от положение. Да, това е топано с години, никой не е пипал поредния горещ картоф. И какъв е изхода? Изхода е да се намери адекватна земя за обезщетение или парично обезщетение. За собственици. За собственици. А те, ако не искат? Няма вариант да не искат, тъй като иначе не може да се ползват и парцелите. Добре, но нали са да постановява да им бъдат върнати техните терени в реалните размери? Така е. Затова именно направихме тази комисия, че дори да се върнат в тези граници, в които е постановил съда, те не могат да се ползват по предназначение. Тъй като предназначението, пак казах, едното е за разсадник, другото е охранителна зона. А след като има такова решение на съда... Те самите собственици искат някакво развитие, тъй като не си ползват парцелите хикс на брой години. И те търсят развитие, за тях това е добре. Дали било парично обещение или друга адекватна зона. Да, т.е. те са готови на такава. Готови са на такава стъпка. Въпросът е, че не е пипано с години и никой не е предприел никакви мерки. Имате ли проблем да ги намерите? Разбрах, че някои от тях не живеят в България, някои са много възрастни. Това е другия проблем. Знаете, че те са възрастни хора. Реститути при смъртта на всеки един от тях остават хикс набор наследници, от които половината са в чужбина. Да, имаме проблем наистина с половината от тях. Връзката е невъзможна. И какво става сега от тук нататък? Чакате да ги намерите? Ами да, трябва да се уведомят всички да получат уведомление, дали са съгласни на една или на втора стъпка. Тези, които са тук, да, може да приключат процедурите. Но, тези, но трябва съгласието на всички. Трябва съгласието на всички. Което ще забави сигурно цялата процедура. Така. А добре, но последно по този въпрос, след като има решение на съда, какво означава НСО да каже, че е жизнено важен район? Не трябва ли да се съобрази с решението на съда? Трябва, но владение. Значи решението на съда е до възстановяване на реални граници. Това са юридически термини. Във владение няма. Т.е. ползватели не могат да има частници в тази зона. Добре. Тая е причина именно и министър-председателят обжалва ПУП, съществуващ направен на зоната, отреден за жилищно строителство. И какво стана с обжалване? Чакаме решението на съда. Все още сме на първа инстанция. Мисля, че 12 януари беше насрочено следващото дело. Следващата инстанция. Другата ни тема, рибарското пристанище, карантината, казахте, че и там има някакво развитие и много интересно казахте, че може би сега ще го обясните в отговора, но в предварителния разговор, че в Гърция, например, има 300 такива пристанища. Така е. Вече мина един програмен период 2014-2020 година, където България успя да направи едно рибарско пристанище и то на територията на област Бургас. Сега се отваря наново възможността да кандидатстваме за ремонт на съществуващо, понеже така е зададено от незнайно от кой.
по програмата, ремонт на съществуващо такова. А пък то няма съществуващо такова. Оказва се, че няма съществуващо. В момента регистрирахме карантинната пристанището като съществуващо рибарско и вече имаме готов проект с община Варна. Може да се кандидатства за ремонт и реконструкция на съществуващо рибарско пристанище. И кога ще стане това? 1 януари мисля, че отваря цялата програма. Проектът е готов на работна фаза, т.е. там сме готови така или иначе да подадем всички изискуеми документи. 10 милиона беше лимита. В 10 милиона ще се съберем, не знам дали знаете, в Сарафово беше пристанището. Оказа се, че общината кандидатства за 10 милиона. Не стигнаха и общината доплати 1,5 милиона. Те скоро го откриха. Това скоро лято. Го откриха, да, това лято. Да. Това е с пари европейски средства от предния програмен период. Тук проекта не е толкова ангарономански. Направили сме го за 100 лодки, там беше за 150. А тези 10 милиона тук откъде идват? От програма към Европейска програма към Министерство на земеделието. По рибарство и аквакултури. От новата програма. Новия период, да. А процесът, т.е. времето за реализация е колко? Мисля, че 2 години. От януари нататък. 5 години устойчивост на проекта, да. Да. А как вие с това започнахте, че за стария програмен период едно рибарско пристанище на територията? Стария програмен период, специално по тази програма, тъй като имам наблюдение, знам, че бяха отново 100 милиона евро, от които България успя да усвои едва 2. По новия програмен период, надявам се да сме по-активни и да усвоим повече средства от европейската програма. Успя да усвои, в смисъл не беше достатъчно активна. Да, не беше. За сравнение, само да се кажа, че Румъния усвоила 100% по тази програма в предния програмен период. А гръцки опит също за сравнение? Гръцки опит също е сравнение. Те успяха да дръпнат толкова много пари от Европа и то точно за рибарски пристанища. Знаете, че все пак там и релефа позволява направата на повече рибарски пристанища. Опитът е безценен от Гърция. Няколкократно съм ходил и в Кавала. Направили са нещо грандиозно там. Освен рибарско пристанище, с пари от Европа са построили и рибно тържище. Не е ли каквато малко... всъщност е идеята? И... Може би малко ми е абстрактен въпрос, но не е ли малко странно гърците, които се славят с какви ли не лоши икономически и административни практики, да бъдат давани за пример и то толкова очевидно контрастен пример? Били са по-активни. Надявам се сега всички да сме по-активни. Да усвоим максимално европейските средства. Добре. Другата ни тема за имотите, които държавата прехвърля на общината. В последните месеци и година те са доста. Може би накратко да ги припомните. Някои от последните такива случаи. Какво предстои евентуално на някои от тези терени, които стават общински? Само по-големите от имотите, тъй като наистина бяха доста нещата, които се прехвърляха на община Варна. Все пак логиката е такава, тъй като държавата е лош стопанин, колкото и да ни се вярва. Виждате, защо така? Ами, специално във Варна имаме такъв проблем. 29 000 акта за държавна собственост на територията на Варна област. Това са актове за държавна собственост. Било постройки или земя. Да. Те са раздадени на различни ведомства, под различни форми. Само в центъра на града сградите са 29, които са в окаяно състояние и са държавна собственост. Да. Но как си го обяснявате по принцип, че държавата е лош стопанин? Тоест, имате предвид, че нашата конкретно или изобщо... Не, говорим на територията на Варна върху моите наблюдения. Няколкократно съм пускал проекти по Красива България, така и не одобриха нито един проект на държавата. Държавата, т.е. удря за държавата. И защо така? Не знае каква е причината. Виждате ДНФ-то, там бяха нужни 822 000 за реновиране на фасадата. Което е непосилно, така или иначе, за всички ведомства. Според мен, лично, по-добре е тези имоти да отидат или в частни ръце, или в общината, тъй като те са по-добри стопани. Да, и сега към общинските, тези, които станали общински? Така, върху на общината прехвърлихме, да започна подред на прехвърлянето. Първо в Виница, мисля, че беше Албатрос улицата, прехвърлихме 6 декара, които се оказа, че са недостатъчни. Сега ще прехвърлим още 6. Те щяха да бъдат за спортни площадки. За спортна площадка. Там намерението на община Варна е да направи парк, за което съм твърдо за. Т.е. парцела няма да се отчужди, да бъдат спокойни всички, няма да бъде застроен, ще бъде паркова зона. Следващия парцел, който успяхме да прехвърлим на община Варна, това е поделението във Владиславово, непосредствено до магазина Лати, 54 декара. В процедура в момента са по прехвърляне поделението до Пикадили парк, 65 декара. Какво ще става с тях? Ами там една от идеите беше стара, доста стара, за местене на зоопарк. Така или иначе има някакъв идеен проект за това. Ако се намери финансиране, защо пък не? Да имаме зоопарк
Хубав. Ако ние така или иначе зоната не става за строителство и ще бъде паркова зона. Знаете, че специално в този парцел през миналата година имаше и свлачищен процес, Станчовата алея, да, която захвана и част от парцела. Там всъщност се скъса връзката между цялата морска градина. Идеята на общината е да се направят алеи. Но всъщност една от причините тогава точно за това пространство не беше ли, че имаше частни собственици, които се водят май на алея първо, които не искаха да бъде укрепен. С един квадрат е собственик, частник. Да. С един квадрат, което го прави собственик, обаче за жалост, без негово съгласие, не искаше укрепване. Да. Поне така ми беше представен пред мен, защо не е довършено укрепването на брега на алея първа. Да. Там всъщност започна предпроектните поручвания. Видяхме, че работи укрепването, което е направено на предните 700 метра. Тук обаче са километри 100, т.е. трябват още 20 милиона за довършване на укрепването на алея първа. Това, което направихме, беше само обезопасяване на зоната. Yeah. И предупреждавам пак гражданите, тъй като загражденията се махат ежедневно. Там не трябва да минават, още повече пък майки с колички и с малки деца. Да, но не спазват цялата Станчова алея, да, не спазват забраните. Добре, дайте накратко и за Салтаната с Пърхов парк, ако има някои други по-големи. Салтаната, знаете, че там бяха разположени фургони за бедствието след Спърховския казус. След наводнението в Спърхово бяха разположени роми в бунгала. Така или иначе там се оформи като жилищна зона, но зоната цялата преминава към общината. Мисля, че сме на финала на поръчката. Минуса там е, че няма земя, земята е горски фонд, само сградния фонд се прехвърля на община Варна. Салтанат? Салтаната прехвърлихме в управление почти целия Салтанат. Знаете, че там община Варна направи и алеите, инвестира в алеите, за което съм твърдо за. Трябва да се обособи обаче паркозона, така или иначе, което е основният проблем. Добре. За може да се ползва цялата морска градина по предназначение. Да, да. И може би на финала някой от казахте по-рано, че областната администрация работи по някой проект. Има два спечелени, разбрах в предварителния разговор. Да довърша само, че започнахме процедура и по прехвърлянето на църковата площадка. Да. Както и 17 декара директно зад граница на затвора. Те са собственост на Министерство на правосъдието. Те по подобие на другите не се ползват по предназначение, т.е. са отпаднала необходимост на въпросното ведомство. И сега, след като всички тези неща, които изброявате, най-вероятно не са единствените, има и още. Има и още, да. Може да кажем, по обем, че в някакъв смисъл вече ще се управляват по-добре, след като са абсолютно на територията. Сигурни сме да в това. Сигурен съм и според мен това трябва да бъде тенденцията. Всички държавни имоти, които не се стопанисват, да отидат или в частни ръце, или в общини. А това от другите общини толкова ли е засилено, колкото при нас е тук последните не месец? Тук са най-много държавните имоти. Тук е именно и риска, че това става скрито финансиране на община Варна, но все пак при всяко прехвърляне има и ограничение, т.е. община Варна няма право да се разпорежда за въпросите имоти. Докато не и бъдат прехвърлени? Не, след прехвърлянето. След прехвърлянето. Да. При всяко прехвърляне слагаха ограничение. Т.е. община Варна трябва да види по какъв начин да използва рационално тези прехвърлени имоти, тъй като те са бреми и за нея и тя също няма финансиране да продължи грижите. Но това е за всички имоти ли, които казахте? Ами поне за поделението Владислава сложиха ограничения, така или иначе. И какво става тогава от тук нататък, след като е неинтерен, а пък не може да се разпорежда? Според мен там зоната е за жилищно строителство. Има направен работен проект от Министерството на отбраната. 33 000 квадрата РЗП. Това е 33 000 квадрата? Да, това е една от възможностите община Варна да се реши проблемите с жилфонд. Което обаче сега в момента, доколко предизвика знаем, има 900 чакащи само към днескашна дата. Но сигурно ще има протест по този повод, ако се стигне до това. Ами, не знам. Да, най-вероятно ще има протест по този повод. Но зоната така или иначе там е за жилищно строителство. Общият устройствен план също отрежда за такава. За жилищно строителство. За жилищно строителство. Да. Добре, кажете по спечелените европейски проекти на областна администрация. Областна администрация. Довърших един проект, който беше спечелен от предни областни управители за по Евророма 2 милиона и половина. Успешно отчетахме периода. Какво включва този проект? Интеграция на ромите. Обучение, мека мярка, нямаше семерета. Колко души? Колко души бяха обучени? Ще излъжа. Много. Много, да, но това говорим за проект, който трета година и половина
А какво най-общо включва обучението? Интеграция. И езиково обучение, на български естествено. Правяха се множество семинари. Браво на проекта, аз похвално и за предните областни, че са успели да вземат финансиране за такова нещо. Аз, както съм областен, изиграхме 4 проекта. Естествено, единия отново беше за обучение. Вече за кой ли път ги обучаваме тези администратори на поредния една брой език. По-радостно е, че успяхме да вземем по Еразъм пари, като с министър Ангелков участвахме пилотен проект област Варна с Министерството на туризма към Life Plus. Осигурихме си и съфинансирането, което ни беше малко за област Варна 35 000 евро и очакваме с нетърпение да отвори. Това е с... 35 000 евро е съфинансирането. Е съфинансирането, но на област Варна. 1,5 милиона да. Беше целият проект. И предвижда? Предвижда, пак е мека мярка. За жалост, първите проекти до 2018 са само обучение и обмена на опит. Но по-радостното, което надявам се да се довърши като процедура, е, че отвори Черноморската програма, където позволява да се кандидатства отново за мека мярка. Тук естествено на ръба съвсем на закона, тъй като мярката не е мека за обучение, позволява обаче анализ да се прави и мисля да кандидатстваме за проектиране на свлачищните процеси, които така или иначе във Варна са много. Да, т.е. за всички свлачищни процеси във Варна. За всички свлачищни процеси, дори с областния управител на Добрич съм разговарял, тъй като едното от свлачищата попада на територията на двете области и на две общини. Говорим за свлачището на територията на Аксаково и Кранево. Там знаете, че проблема е с години и се задълбочава. И никой не чува, че е голям проблема. За жалост, този път е дарен като основен при входа на туристи, които идват от север. Многократно сме се свързали с Google, да може да се отбележи на картата, да не е основният този път, тъй като там пукнатината е буквално на 4 метра от асфалта. Но е основен все още. Основен е все още. Това свлачище е активно. През летния сезон е много натоварен път. Знаете, че между Албена и Златните, мисля, че през 15 минути има автобус. Освен натовареността с автомобили от всички туристи, които идват от Румъния. Трифон за Рязан влиза ли в сметките? Влиза. Трифон за Рязан и това свлачище. Това са приоритети, плюс Алея Първа, говорим за тези 20 милиона, които... но те са за семерята, не и за проектиране. Да, като... мярката е мека, до 1 милион е кола. Подписали сме меморандум с областния управител на Херсон и кмета на Одеса, с кмета на Мангалия. До 1 милион са парите, които може... И на под 1 милион са парите, да. Мога да участвам и по 3 проекта максимум всяка една. Те ще стигнат ли? Държава ще стигнат парите, да. Ще стигнат за проектиране, само говорим. Да. Това е моята идея. След това дано да успеем да направим проектирането, може всяка една община да се кандидатства за СМР-та. 2018 ще отворят и по-твърдите мерки към европейските програми. Пак по тази програма да кандидатства? По същата програма, Черноморската. Тоест до 2018 да приключи проектирането? Да приключи проектирането, да. И след това... Оказва се, че до момента нямаме готови проекти за нито едно от свлачищата. Не, добре, това включително как... и това на Трифон за Рязан няма проект за укрепване на свлачището, има проект за премостване на пътя. Което е от 2010-та свлачище. Което е от 2010-та, но не е укрепване на свлачището. Говорим за премостване на пътя. Така се буквално думата по асфалта, който върви, да се бият пилоти до здраво и да се направи буквално мост, който ще бъде на равнището на, на земята. А ако кандидатстваме и спечелим по тези, както и наричате, твърди мерки... Мисля, че няма проблеми да спечелим, тъй като конкуренцията е малка там. Участват всички ще... черноморски страни. Да. Ние все пак сме, колкото и да не сме активни, сме с някакъв опит. С предимство сме пред Украина, Грузия, Турция, които са бъдещи членки евентуално. Като срок на изпълнение горе-долу? Една година. До 2019? Не, една година е за усвояването на тези средства за проектиране. Да, но след до това... До 2019, да. До 2019 срок на реализация срок вече. На реализация, тоест да. Това е най-добрият случай, в който може да бъдат укрепени тези свлачища 2019. Специално за свлачището, което е между Кранево и Балчик, там мисля, че решението не е укрепване на свлачището, а направено на нов маршрут. Което е по-трудно. По-трудно е, но мисля, че финансирането е много. Там са необходими много средства, но все пак ще покажа анализа след участието в програмата. След изготвянето на проекта. След изготвянето на проекта. Да. Добре. И накрая зимната подготовка. Как върви? Общините готови ли са? Времето все още не е изненадало, но всичко е възможно. Така е. За щастие във Варна отново ни валя, въпреки че България мина циклон зимен. Всички общини са готови, имат сключени договори. Техниката е в наличност. Плюса, който е, че направихме много добър синхрон с всички други институции.
списъка с всички фирми и участници, като телефони и адреси, ги има и в областно пътно, в полицията. Така че синхронът е много добър, подготовката зимната е на лице. Училища, университети, детски градини. Да, всичко е, всичките институции, които се подготвят за зимния сезон, така или иначе минаха през доклади, направихме необходимите проучвания. Смея твърда, че Варна е готова за зимната подготовка. Този път няма да ни изненада, надявам се. Добре, да. Най-важното е, че екипи от Енергопро, от външни частни фирми, заявиха готовност. Този път знаеме точно кой за кого отговаря, за кой район. Взели сме телефоните на спешните екипи. Надявам се, включително и за вода и канал, включително и за рези. Знаете, че при евентуален сняг има хора на хемодилязия. Да. Всичко отрегулиране, знаем се под бройки, кой, къде, какво ще свърши. Координацията този път е лице. По-добре. Да. Аз съм добре. Доволен. Ако нямаме време, ако искате обобщение, посоката към какво трябва да бъде, предаването, знаете, се казва посоки, в няколко изречения. Ами, за жалост, без средства нищо не можем да направим. Според мен това е обозримото бъдеще. Всички трябва да насочим усилията си към усвояването на евросредства. Добре. Тъй като самите общини не могат да се справят с бюджетите си. Обаче, аз често се случва напоследък да задам този въпрос. Ние очевидно насочваме на там усилията си, но той този период свършва и после няма друг програмен период. Какво правим след това, след като толкова много разчитаме на тези европейски средства? За жалост, в предния програмен период имахме възможност да участваме, както и частния бизнес, естествено, не само държавните учреждения. Трябваше да се направи устойчив бизнес. Това не е свършено. Пропуснахме този шанс. Надявам се сега да бъдат по-активни и да се отсвядат по този начин средствата, по който да има устойчивост на проекта не само 5 години, но и за напред. Да, за да разчитаме после на резултатите от абсолютно, това. Абсолютно, да. Добре, благодаря много за това участие. Пожелавам успех. Благодаря. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. Във втората част на предаването, както казахме, в по-рано през седмицата, при няколко дни, се срещнахме с бизнесмена Веселин Маришки, говорихме за актуалната политическа обстановка в страната. От тогава до сега не се промениха кой знае колко неща, или поне това, което се промени, не беше непредвидимо. Президентът Росен Плевнелиев връчи мандата за съставяне на правителство на втората по големина партия БСП, която, както беше заявила предварително, го върна. Третия мандат, знаем, ще бъде връчен на реформаторския блок, които изпитват огромни затруднения в преговорите и с Патриотичния фронт, и с ГЕРБ, тъй като патриотите ги подкрепят само при определени условия. ГЕРБ почти може да се каже, че не ги подкрепят, което означава, че най-вероятно и този опит за съставяне на правителство, трети и последен поред, най-вероятно ще бъде последен. Отворените въпроси от тук нататък, знаете кои са? Служебния кабинет, дали такъв ще има, съставен отново от Росен Плевнелиев, трети за неговия все пак тежък в този смисъл мандат. Колкото повече време минава, толкова по-трудно става съставянето на този кабинет, защото той ще трябва да работи само няколко седмици, след което, когато в длъжност стъпи Румен Радев, новоизбрания президент, което ще стане 22 януари, най-вероятно ще трябва, т.е. не най-вероятно, но ще назначи друг служебен кабинет, чиято основна задача, по принцип, знаете, е да подготви предсрочните парламентарни избори, които се очаква да бъдат в края на март или в началото на април. Какво ще стане по тези въпроси, предстои да разбираме в следващите седмици. Единственото, което, ако мога да си позволя да обобщя, учудваща е ситуацията, че стигаме до момент, в който в рамките дори не на 2 месеца, бих казала на 1 месец, от средата на декември до средата или почти края на януари, България ще се окаже де-факто с 2 поредни служебни правителства. Има и вероятност Росен Плевнелиев да протака, така да се каже, цялата процедура и по връчване на мандати, и по преговори с политически партии, и до встъпването в длъжност на Румен Радев да управлява правителството в оставка, както това е станало преди години в България. Но дали така ще стане, както казах, предстои да видим. Сега, във втората част на предаването, Веселин Маришки, бизнесмен за политическата ситуация в страната и за неговата нова партия, която се казва Воля. Вижте. Студиото е вече Веселин Маришки, бизнесмен и общественик. Здравейте, добре дошли. Добър ден на вас и на нашите съграждани. Господин Маришки, първо може би да ви честите победата. Във Варна все пак бяхте първи. И въпреки, че мина известно време, не е толкова кратко разстоянието от изборите до сега, но вашият анализ все пак какво показва?
от този президентски вот? Нашия анализ след изборите потвърждава анализа ни преди изборите, че всъщност наистина не само аз и мои приятели и познати вече не е писнало от политическата система. Наистина се надига една вълна от такива свободни хора като нас, които недоволствайки, възмущавайки се, гневяйки се на политическата система, непродуктивната политическа система, яловата политическа система, на яловите политици, заедно надигаме една вълна на протест, която вълна, благодаря на това, че само аз имах смелостта, докато всички бяха силни да изляза и да се кандидатирам, избра мене като лице на тази вълна и около мене се събират всички тези хора, които искат промяна, истинска промяна, пълна промяна, нещо наистина ново, по-добър живот в България, една благоденстваща и проспирираща България. Сега се събираме заедно в едно силно, мощно гражданско движение, което считам, че на парламентарните избори тази манипулация, която направиха на президентските, че ние през моята кандидатура нямаме никакъв шанс и това демотивира голяма част от хората да гласуват. Сега всички заедно ще направим още по-мощна вълна. А кой направи тази манипулация? Според мен цялата система участваше в манипулацията, но тя основно изигра роля в полза на БСП, така че аз виня най-много от тях. Хора като Гуцанов, Корнелия Нинова, Румен Овчаров, това са тези хора, които сега се опитват да яхнат вълната, което е безобразно. Не трябва да се прекръстим и ако, примерно, Корнелия Нинова може да бъде лицето на промяната, Корнелия Нинова, ако може да бъде антисистемния играч заедно с обкръжението и като Румен Овчаров и Борислав Гуцанов, това е, просто е смешно и още един път, това още повече отврати българите. Добре, обаче казвате нова вълна, вълна на промяната, пълна промяна и така нататък. Такава вълна имаше и когато ГЕРБ дойде на власт през 2009, имаше и когато Царя управляваше. И преди това, когато Костов управляваше. Три вълни имаше, не точно това казваме. Тези три вълни са били, различното при тях е, че ГЕРБ е бил малко под 120, Царя беше точно 120, а Костов беше малко над 120. Точно това очакваме да видим какъв ще бъде резултата на тези президентски избори и съответно според него ние ще извършим или 100% промяна, или 80% това, което реши народа. Да, но въпросът ми беше друг. След тези вълни, които аз посочих, а пък вие допълнихте, сега разочарованието пак е на лице. Вие как ще убедите хората, че вашата вълна е по-различна от тези предишните три? Хората са убедени, защото разликата между мене и всички тези останали е, че те просто яхнаха вълната, това, което се опитва да направи Корнелия Нинова. Ялови политици, непродуктивни политици се опитват да яхнат вълната. Аз нямам никакво намерение да яхвам вълната. Аз съм се представил пред хората с реални действия. Те могат да ме докоснат във всеки един ден от това, което правя и те усещат, че това, което правя е продуктивно. И те имат полза от това и всъщност през политиката ни просто показваме, че аз като един обикновен човек, един малък, след това пораснал и станал много голям бизнесмен, мога да направя определени неща и аз правя невъзможното за благоденствието на българския народ. Ние вече на база на направеното имаме очите да излезем пред хората и да кажем, ако ни вземем властта, ще променим и останалите неща. А не като всички останали популисти, сега, които се наруят, чалгаджи и разни ще излязат, ще почнат разни такива задколисни играчи, ще ги изкарат сега, ще се опитат да покажат, че има някой, който е антисистемен. Антисистемният трябваше да се появи срещу системата на президентските избори. Понеже само аз се появих, няма да позволим на никой друг сега да се опитва да яха вълната. Аз на български едно ще кажем, вгледайте се във всеки един човек, какво е направил за вас преди това, какво е миналото му и дали има право да обещава светло бъдеще. Този резултат, който вие получихте, беше според вашите очаквания, под тях или над тях, защото вие казвахте, че ще отидете на балотаж, както между другото и повечето участници в този президентски вот. Тоест, този резултат оправда ли вашите очаквания? Резултата на база на тежката манипулация е огромен. То е просто едно голямо благодарение на всички българи, които не повярваха в манипулацията, че ние заедно през моята кандидатура нямаме шанс да изхвърлим букуката, грубо казано, нали, всички тези, които не се подиграват и не ограбват. В този смисъл
от тази гледна точка е огромен резултат. От гледна точка на реалността, на надеждата на хората за промяна, на волята на народа за промяна, той е малък. На практика аз трябваше да бъда на балотаж, това, което стана в Щатите, и съответно да го спечеля с още по-огромна разлика срещу системните партии. Но манипулацията няколко пъти казвате. Разбрахме, че БСП, но все пак кой по-конкретно извърши тази манипулация? В какво се изразяваше точно тя? Изразяваше се в това, че още от първия ден обявиха, че един непознат човек отива на балотаж срещу кандидата на ГЕРБ, и това се повтаряше от сутрин до вечер по телевизиите. Обаче хората са имали право на избор, дали да повярват или не на това. Тези, които не са повярвали, не са го подкрепили. Ами, ето казвам ви, мой приятел, сред приятелите имам доста мислещи хора, оня ден, просто тогава се видяхме, и ми каза, че е повярвал на манипулацията, искал е да наказва и използвал други наказателни методи, но сега съжалява и сега вече е абсолютно категоричен къде ще бъде на парламентарните избори, и не само това, ще агитира всички други, които са повярвали в манипулацията, защото манипулацията е чудовищна. Между 300 и 500 хиляди българи не излязаха да гласуват, защото са казали, не искам да ми гори гласа, с Марешки явно няма да стане, а пък за никой друг не искам да гласувам. Но отделно, такива като този мой приятел, са по-малка част, около 100-150 хиляди, които все пак са излезли и са избрали някой друг. Обаче това пък го казвате на фона на факта, че много хора определят тези избори като много честни, като едни от най-честните, дори и премиера, който загуби. От гледна точка на фалшификация в секциите са по-честни от предишни избори, въпреки че ние имаме много данни, но няма смисъл да ги показваме, защото това няма да промени нищо. Изборите са минали, ни вървим и гледаме само напред. Фалшификации пак е имало, но не в тези чудовищни размери, каквито е имало преди това. Добре. От тази гледна точка са били честни, но манипулацията, това е... Вижте, партийните функционери, партиите на статуквото, те няма да си изтърват кокала лесно. Това трябва да го разберат българите. Да, това е нечестен метод, но е законен метод. Тоест, те ще направят всякакви фалшификации. Аз бях предупреждаван, не, че срещу измен. Не е морален, но е законен. Точно това. Така. Така че това е тяхната игра и те няма да пуснат кокола. Затова хората трябва да бъдат много по-внимателни при следващите избори, които са много по-важни. Запомнихте ли името на новия президент? По време на кампанията все го бъдат. Вижте, сега като му попитах, ти пак първо се замислям. Да, мога да го кажа вече. Преди не го знаех. Сега вече мога да го кажа, но след замислене. Добре, сега ако погледнем към актуалната... Вчера, един месец след изборите, гледах няколко предавания и различни политолози, социолози, други функционери говорят това, което аз говорих по време на изборите. Че всъщност един абсолютно неизвестен човек са ни го пробутали за... В смисъл, ние не казваме за качествата му. Той може да е много хубав. Точно това бяха думите и на другите. Той може да е много хубав, може и да е много лош. Но ако има качества, какъв е проблема, че е неизвестен? Ние не знаем дали има качества. Ние трябваше да го изберем без да знаем дали има качества. Тоест той може да се окаже, че е престъпник. Но може да се окаже, че има качество. Абсолютно. Тоест, това те първо трябва да доказва. Но, трябва, не, сега. Това значи не се доказва след като си избран. Трябва да се докаже преди това пред хората. Просто той се успяха да го пробутат до балотажа и той спечели. Нормално е, след като насреща беше другото съд. Добре. Последно по този въпрос. Вие на балотажа не може да се каже точно, че призовахте да се гласува за ГЕРБ, но пък все пак имахте някаква позиция и тя беше, че макар и с отвращение, ще гласувате за генерал Манушев. Точно така, да. Вице-президента, кандидат на ГЕРБ. Но доколкото разбирам, в крайна сметка, хората, които гласуваха за вас, по-голямата част от тях подкрепиха другата двойка, именно бъдещия президент Румен Радев. Много съм горд от това, че за мене са гласували точно такива мислещи, свободни хора, които имат право на волеизявление, на собствено мнение, и всеки си е избрал това, което си е преценявал. Но това означава в някакъв смисъл, че вие не можете да ги контролирате. Значи, аз не искам и да контролирам никой. Аз мога да ги контролирам до толкова, доколкото аз ще бъда на следващия избор антисистемния играч. И ако те са антисистемни, вече няма да е Радев или Цачева, ще бъде Марешки, Корнелия или Цветан Цветанов. Тогава те ще имат същия този свободен избор. И аз се представям пред тях по същия... Който искат да подкрепят, ако искат, могат да подкрепят Цветан Цветанов, може да подкрепят Цачева, може да подкрепят Бойко Борисов, може да подкрепят Станишев. Ще имат право тези свободни хора, какъвто съм и аз, ще имат право на избор. Аз ще им предоставя алтернатива, те ще изберат кого да изберат. В този смисъл аз се оказах най-смелия и казах аз лично за кого ще гласувам, но аз и го обясних. Защото негласуването означава, че 50% от моя глас са отишли за Илияна Йотова и за Румен Овчаров и за кой. Другата 50% за Манушев, Цачева и така нататък. Добре, аз не искам дори 1%. Не, хората трябва да го разберат много точно. Аз не искам дори 1%
от моя вод да отиде за модела кой. И понеже не искам, аз избрах адмирал Манушев. Но хората не разбират, това никой не им го, както беше и за референдума, никой нямаше разяснителна кампания. Да, че примерно едно семейство, ако отиде, ако не гласува, това означава, че единия е гласувал за единия, другия за другия. Което... Добре, но хората можеха и да не подкрепят никого все пак за първи път на тези избори. Това имам предвид. Не подкрепен на никого и не гласуване означава, че са... Това означава 50 на 50. Че те са подкрепили обратното, дали чашата е наполовина пълна или наполовина празна. Не гласувайки за никого означава, че половината му глас е отишъл при единия, другата половина е отишъл при другия. Това аз не мога да го допусна да отиде за... Дори и малка част от БСП. Просто защо, системата... Сега да не спорим по този въпрос, но защо да означава това, след като отделно се борят? Делят се, делят се, защото гласа ви отива половината ви глас. Това е реалното. И това хората не го разбират и затова са гласували по този начин. Ако те го разбираха, резултатът ще бъде друг. Защото добре, всъщност тези, които не са гласували, са подкрепили модела кой? Добре. С половината им глас. Толкова да. Назад. Сега към актуалната политическа ситуация в страната, очевидно вървим към, т.е. със сигурност предполагам вървим към предсрочни избори и към съставяне на служебно правителство. Независимо кой ще го съставя, все още много неизвестни, всеки ден се сменят нещата, динамични са. Вашия прочит на този парламент, на неговия край, евентуално, и има ли възможност да бъде все пак съставен някакъв формат на правителство в рамките на 43-то народно? Формат на правителство винаги може да бъде съставен, особено ако БСП бяха на власт. Те искат властта на всяка цена. Но пък и те връщат мандата. Да, но в случай, защото имат малко депутати, нали, няма как да го направят. Ако имаха минимален шанс, щяха да го направят 100%. В случая, понеже все пак говорим за по-групи, които са повече в дясно и там избирателите няма да им го простят, там евентуално, надявам се, има малко повече морал. И няма да се стигне до там до пълно неразбиране на волята на народа. Този парламент е изчерпан, хората искат промяна, има много голям брой избиратели, които са непредставени в парламента и това няма как да продължава. Дори и да продължи, ще бъде с агония и ще стане като модела Варна. Преизбраха с всичките машинации Кирил Йорданов и след 6 месеца го изгониха. Тоест, ако искат да... Едно към едно са нещата. Хората искаха промяна, изфалшифицираха изборите, след това ги изгониха. Ако сега не се слушат политиците във волята на народа, ще бъдат изгонени с камъни. Аз мисля, че тези имат повече опит и няма да искат да бъдат изгонени с камъни. Добре, много хора са непредставени, казвате сега. И така преминаваме към следващия въпрос. Ако има мажоритарни избори в два тура с абсолютно мнозинство, най-вероятно това няма да стане за следващите избори, но пък може би все някога ще стане. Тогава ще бъдат ли представени тези хора, които сега не са? Какви опасности крие този вод? Ами вижте, опасностите те днеска други хора, които повече знаят историята, го казаха, че в предните години е имало такива избори и една партия е взела от 250-212 или нещо подобно е било в България. Точно това се случи и сега. В момента тези хора, които ходят по студията и обясняват, че няма да го направят, защото едва ли не ще ли да влязат само ГЕРБ и ДПС, това е поредната манипулация. Ако в момента бъде спазена и защитена волята на народа за промяна, за мажоритарни избори в два тура, както е написано в референдума, само една формация ще има огромно множество, но тя няма да е от тези. Ще бъде нашата формация, защото тя е изразител на волята на хората за промяна. Това, което стана в кметство Младост, в квартал Младост в София, който е един огромен квартал с размерите на областни градове, е показателно какво се случи на едни такива избори и те не го правят. Те не приемат закона точно заради това. Защото на балотажа накрая винаги ще бъде някой свободен човек, най-вероятно от нашата формация, срещу кандидата на ГЕРБ или кандидата на ДПС и на балотажа ще бъдат пометени системните партии. Добре, от 240 обаче... поне 200 депутати ще бъдат от свободни българи. Вие видяхте жена, която просто излязла и протестира в градинката, избраха за кмет. Хората не искат да ги виждат тези от БСП, ГЕРБ, не искат да ги виждат. Ако приемем, че на предсрочните парламентарни избори вие участвате, след малко ще кажем за вашата партия, ако хипотетично, ако сте първа политическа сила, както виждам, че имате такива намерения и очаквания, все пак ще, и ако този вод е в два тура, мажоритарно с абсолютно мнозинство, все пак ще има хора, които ще са непредставени, независимо дали ще сте първа политическа сила или не. Тоест тези, които гласуват за вас, ще бъдат представени, ако я влезете. Точно така. Но останалите няма да бъдат. Така ще бъде, но такава е волята на народа да има, въпреки че по закон не е задължителен референдума, ако все пак бъде спазен, такава ще бъде волята на народа. А вие как гласувахте на този въпрос?
На този въпрос гласувах против. Защото аз съм за мажоритарни избори, но не в два тура. Днеска, между другото, съвсем случайно чух това, което аз го развивам от години. Днеска чух абсолютно същото нещо мисля, че Стефан Софиянски. Че, примерно, нашия многомандатен район... Който и да е, да, но примерно за Варна давам пример, излизат свободни хора, кандидатират се, от партиите си издигат кандидати, гласува се и се подреждат по ред. Първия става първи и тогава ще бъдат представени страшно много хора. Това крие друга опасност и затова той предложи някаква корекция, която също е имало във времето. Примерно това да е до, примерно, до седмо място, примерно половината. Смесена система. Да, смесена, но не по този начин смесена. Мажоритарна, излизат хората, но примерно, понеже аз може да имам, аз да кажем, някой друг може да има 60 хиляди гласа и е първи, петия да има 5 хиляди гласа и да е пети. Заради тази голяма диспропорция в представителността, всички ще бъдем с един глас, тези гласове влизат и в партийни или в сдружения листи, които отдолу пък разпределят следващите 50% от местата. Това е, но... е точно смесената система. Смесена система, но те го казват обратно. Смесена пропорционално. Първо ги делим пропорционално в това и после някакви мажоритарно по неизвестен критерий, може би пак в два тура и така нататък, което е безсмислено. Значи това е най-смисленото, защото всеки влиза според неговите качества, каквото реши народа, но ако той има повече гласове, му дава възможност да вкара и още някой от заряд. Добре, т.е. вие подкрепите по-скоро такава система. Да, да. Т.е. не пропорционално мажоритарна, а мажоритарно пропорционално. Да, разбрах. Добре, сега поглед към вашата нова партия, която се казва Воля, нали така? Да. Това е в някакъв смисъл реанимиране на старата ви формация или съвсем нова? Не, това е изцяло нова формация, независимо, че най-вероятно ще преименуваме стара такава, за да я ползваме. Но кое е основното? Старата беше Либерален алианс. Значи, ГЕРБ тръгнаха така. Направиха гражданско движение ГЕРБ, където събраха много свободни хора, мислещи хора, хора с способности в различни области. И след това направиха партия, като казаха, че партията ще бъде само заради закона, формален начин на участие в изборите. Впоследствие обаче партийни функционери взеха функциите с по-слаби качества и изгониха свободните хора от формацията. Затова тази партия тръгна надолу. При нас, ние поне сме мъдри хора, няма да правим грешките, няма да бъркаме в контакта, за да разберем, че там удара ток. Ние правим много широка гражданска формация Воля, която ще бъде основата. В нея членуват свободно по-малки партии, част от партии, синдикати или част от синдикати, граждански движения, спортни клубове, всички видове възможни сдружения, до обикновен индивид, най-обикновен човек решава и сам си участва. Това ще бъде основата, тя ще дава предложенията и партийната формация, тя ще бъде наистина едно фиктивно образование, което просто волята на гражданската, на гражданите, събрани свободно, леви, десни, млади, стари, различни хора, събрани свободно в това гражданско движение, тя просто ще го изразява като кандидатите или програмите, които излизат от гражданското движение, ще бъдат формално представени, когато се налага участие на партията. В момента ние сме против този закон, ние искаме свободно и граждански сдружения да могат да участват в изборите, но докато не се промени това, трябва, законът е такъв, ние не може да влияем върху него и трябва да се съобразим с правилата. Като казвате вие, т.е. постоянно казвате ние, кого ние, тези хора, които сме свободните хора, които се събираме. Но мисълта ми е, кои са хората около вас или кой стои зад вас? Защото всички знаят вашето име, но никой не се сеща за някой от хората, които най-вероятно, предполагам, имате екип, който не малко ви помага. Не, то и аз не се сещам, защото в момента идват страшно много хора. Не, с някои от тях не сме се срещали в годините и те не са ми вярвали. Слава Богу, аз съм направил през тези години куп действия, за които тези хора, които приемам преди 10 години не са ми повярвали, сега ми вярват. И затова искам да кажа на избирателите още веднъж, на българския народ, нека да се вгледат кой е бил, какво е правил през годините и тогава да вярват на всякакви обещания. Защо ще се явят много популисти сега, които ще почнат, нали, на предните избори, вижте сега, на предните избори Волен Сидиров предлагаше 500 лева пенсия. Днеска предлагат 300 лева пенсия. Аз не мога да разбера. По принцип, нали, трябва да вървим напред и нагоре. Значи той опипва. С 500 не е станало. Дай сега да видим 300 качества. Тоест, какво трябва? Чист популизъм.
Значи просто хора, които са били 5-6 мандата депутати, те нямат право въобще повече да се появяват и да искат доверие от българския народ. Вие по този въпрос какво бихте предложили, ако бяхте сега, да речем, в този парламент, който все още действа? Но със сигурност трябва да бъдат вдигнати пенсиите, но и не само пенсиите, а въобще учители, лекари, полиция, културата, спорта, трябва да се въведат правилата, реалните правила, които да дадат възможност на държавата да се развива. Политиците не трябва да определят кое колко да е. Те трябва да направят правилата, защото те са сипали малкия и средния бизнес, няма заплати. Няма заплати, няма пенсии, няма социални помощи, няма никаква социална политика. Как се оправят тези правила, ако са толкова разбити за толкова години? Много лесно. Значи, с воля. Затова не сме избрали тази думичка, защото за каквото и да се случи, трябва да имаш воля за това. Ако искаш да полетиш и полетиш, хората не са можели да летят. Сега вече има средства за летение, има средства за защита на нашето здраве и така нататък. Това всичко е било воля на някакви хора да направят крачка напред. Ако хората в България имат воля да изгоним тези престъпници, които са наограбили, ние ще го направим. Ако няма воля, се останем на същото място, където сме. И ако имат тази воля да ги изгонят, вие им обещавате един по-добър живот в някакъв смисъл. И то веднага. С какво ще започнете? Ще започнем с основното нещо – корупцията. Всички постоянно сега твърдят корупция, картели, монополи. Значи, последната седмица преди изборите, преди първия тур, дори и господин Радев, да не объркам пак първото име, дори господин Радев спомена думата картел. Той преди това не е чувал 100%, нали? Но някой му е казал. И една седмица преди изборите, всичките от първата петица, почка да говорят картели и корупция. Картели да, и корупция. Но тези послания се меняха. Той споменаваше и чужди рефрени, така да се каже. Но, не само ваши. Но изборите свършиха. Yeah. И картели и корупция вече говоря само аз. Не само говоря, аз продължавам борбата, а те забравиха. Това е разликата между мен и останалите. Тоест, аз съм последователен. Нещо, борбата ви с монополите. Корупцията. Корупцията ражда монополите, картелите, контрабандата и така нататък. Ние тръгнахме като борци срещу картела. Да, поне едно нещо да направим. Но всъщност корупцията изяжда всичко в България. Само много накратко по този въпрос. Слушах ваше изказване, според което вие твърдите, че монополите не са толкова лошо нещо, ако работят в услуга на хората, но в някакъв смисъл самата дума монопол, тя в съдържанието си ликвидира съществуването на конкуренция. Точно така е. Това е хубаво ли? Значи не е хубаво липсата на конкуренция, но липсата на конкуренция е вредна, пак ако някой злоупотребява с липса на конкуренция. Значи конкуренцията е най-хубавото нещо, но в определени системи, примерно, няма как в България да има втора рафинерия, защото тя е много малка държава, дори и тази рафинерия е много за България. Няма конкурентна способност. Да, няма място за втора, но тази рафинерия, била тя монополна в момента в България, ако не заупотребява с монополно положение, това няма да е лошо за България. Може да се получи лошо, ако почне да се заупотребява с това монополно положение, но затова пък си има държава да не им позволява да заупотребяват. Защото заупотребата с монополно положение води до много тежки наказания. Но в България, и това е другото, няма наказания. Докато няма политици от прехода, които са участвали, има грабеж, няма наказане. Грабежа е ясен, има го. Всички казват, че има грабеж. Тези хора трябва да влязат в затвора. И това е част от нашата програма. Да има и справедливост, да има и наказане. Сега като вървим към предсрочни парламентарни избори, в които ще участвате, чувствате ли се по-спокоен, отколкото по време на президентската кампания? В смисъл такъв, чувствате ли това повече като ваша битка? По-скоро участието в парламент, отколкото да станете президент? Не мога да разбера точно смисъла на въпроса. Смятате ли, че примерно, аз понеже предния път, когато бяхте тук на президентските избори, това не е мое мнение, но има много хора, които смятат, че президентството не е за вас, в смисъл такъв, че имате качества, които не са такива, които се изисква да има един президент. По-скоро, след като се занимавате с бизнес, би трябвало да движите механизмите вътре в страната, а не толкова дипломатически, както предполага президентската институция. Тоест, в този смисъл, аз съм явно Господ си знае работата. Наистина волята на хората беше по-скоро такава, не да отида в една представителна институция, да вляза в реалната власт, където да мога да покажа реалните си качества. Аз имах стратегическа такава идея, че влизането в печалането на президентските избори ще да помогне повече
да покаже вълната и да спечелим пълно мнозинство в парламентарните избори. Затова направих тези два хода. Но те хората много добре си го чувстват, както пак казах, Господ си знае работата. Запазиха ме в тази позиция, с която да мога да вляза в реалната власт. И сега, когато анализирам нещата, това е може би по-мъдрото нещо, защото ако бях станал президент, щеше да ми бъде много трудно от една страна да съм президент на всички българи, от друга страна да се опитвам да вкарам отделна формация, която да се противопоставя. Така че, пак казвам, и волята на хората, и Господ си знаят работата, и те са направили най-мъдрото. И в момента е така ситуацията. И аз смятам, че ние ще извървим пъти си, ще можем да бъдем на положение, в което да покажем качествата си. Защото аз нямам никакъв интерес да влизам във властта, за да ме изгонят след няколко месеца по същия начин, по който изгониха Станишев, Виденов и всичките други там, които се изредиха, царя и така нататък. Добре. И последната ни тема, мисля, ще се съгласите и вие, че следващия парламент, каквото и представителство да излучи, и колкото и партии да влязат, едва ли една ще може да управлява, макар че вие имате такива очаквания за вашата формация. Ако все пак приемем, че това не е така и вие нямате абсолютно мнозинство, и нито една партия няма мнозинство, очевидно ще трябва да се търсят пак някакви сложни конфигурации, коалиции и така нататък. Вие се поставяте в центъра по-скоро, доколкото разбирам. Център дясно, да. Център дясно, т.е. това означава, че бихте си партнирали по-скоро с десни партии. Ако търсите вие подкрепа или те. По принцип това е, ние се позиционираме там, защото ние сме представители на мислещите, на младите хора, на малкия и средния бизнес, на активните хора. 60% от хората, които са гласували за мене, са точно тези, между 30 и 50 няколко години, които са активни. 30% са млади хора до 30 години и само 10-12% са възрастни хора, така че ние няма как да представляваме нещо друго. Но пък те просто подкрепиха ляв кандидат. Не, те не са подкрепили. Те просто подкрепиха този, който и изигра ролята на несистемен. Борбата е срещу системата. Никой не иска тази система и те нямаха избор. Както и аз нямах избор. Примерно аз имах избор между модела Кой и примерно на адмирал Манушев. Аз избирах адмирал Манушев. Те са избирали по-скоро по някаква друга, да накажем ГЕРБ. Така че наказание, с кое гласували наказват повече системата. Да, изкараха неизвестен човек, той изигра ролята на несистема, хората са го подкрепили, но това не е победа на този човек. Нека да се яви самостоятелно на избори, да види колко гласа ще има, нали? Въпреки че е мажоритарен вод все пак, но добре, да. Това няма как да прогнозираме. Така че може би в парламента ще има, според мен, 5 формации. Кои са те? БСП, ДПС, ГЕРБ и групата около Атака. Групата около Атака, патриотите имате предвид, да кажем. Псевдопатриотите, по-скоро националистите. И тук ще вметна само, че всъщност нашата формация е 100% патриотичната формация, умерено националистичната, за разлика от тези, които са 100% националисти. Крайни националисти. Но те и те така казват за себе си, че са умерени. Не, те са крайни националисти. Но искат да. Но не си ги го казват това. Пред хората каза се наричат патриоти. Така че трябва да. И хората ще направят разликата. Даже аз мисля, че там ще има разцепление по тази ос патриотизъм, национализъм. Така че ние сме 100% си патриоти. Там ще има. Значи няма как. Те са. Вижте, други вече, който правят реформаторите, който направиха те, който е направил БСП, за да прескочат до някаква граница и да вземат властта, това няма да бъде поощрявано от българския народ. В следващия парламент ще има, може би, само 3 формации, чисто излезли свободно пред хората и показали това сме ни, а не да се събираме с 100 човека, за да прескочим. ГЕРБ, ДПС и политическата формация Воля съм почти 100% убеден, че ГЕРБ, бъдат ДПС и вашата формация ще бъдат единствените формации, които ще излязат самостоятелно със собственото си лице, такова каквото е, да се представят пред избирателите. БСП ще съберат 100 човечета само и само да прескочат. Псевдопатриотите съберат още 200 около тях, ако трябва само и само да прескочат. Реформаторите може и 300 да съберат, за да прескочат, но това ще бъдат някакви турлюги вече, колкото да прескочим да сме във властта. Всички, които имат реално някакво собствено лице, те ще се представят самостоятелно пред избирателите. От тези партии, които смятате, че ще влязат в следващия парламент, има ли такива, с които вие категорично от сега да знаете, че не бихте работили? Според мен е не, че аз. Хората ни, да, че хората не искат по никакъв начин БСП да се връща на власт, защото през всичките тези години управленията на БСП са водили само до съсипване на държавата и на хората. С БСП не бихте работили. Значи, ако хората искат, че работим с БСП, идеята. И вие как ще разберете? Влизате в парламента и после как ще разберете? Не си ми симпатизанти, това са различни хора, които влизат в. Аз не влизам сам.
Да, нас нам подкрепят безброй хора, които искат свобода. И те в крайна сметка ще направим една програма и тази програма, ако някой в дясно не я приема, няма как ни няма. Събираме наляво или надясно, според това какво очакват хората. Хората очакват много бързи действия и аз ще имам поне три неща, които ще ги предложим в началото на кампанията, които са революционни. Кои ще са те, знаете няма, ли? Знам ги много добре кои са. Аз ги знаех преди президентските избори. Това е мой път, дългосрочен път. Mm-hmm. И ще ги предложим на хората, защото всички почват да ме копират. Ще ги предложим, аз съм сигурен, че никой няма да въобще да ги предложи. Той няма право да ги предлага. Ние ще предложим поне три неща, които са толкова революционни, че смятам, че ще имаме самостоятелна победа. С живота на българите. На всички българи. Но не искате да казвате. Няма как да е. Ще кажа преди изборите и считам, че това ще доведе до там, че може да имаме и самостоятелна победа. Добре, но да обобщим в едно изречение или в една дума дори от ваша страна, все пак не изключвате никакви партньорства от ваша страна в следващия парламент, съобразявайки се с волята на хората, да, които ви покрепят. Абсолютно. Добре, предаването се казва посоки. Ако искате в едно изречение да кажете посоката, към какво ще бъде от тук нататък? Посоката е волята на българския народ за кардинална промяна. Противопоставяме срещу яловете, не сме антипод, воля, ялов, яловите политици от прехода, яловия преход въобще е създаден от същите тези политици. И колкото е по-силна волята, толкова повече от тези ялови политици ще ги пратим в историята, а някои от тях и в затворите. Добре, благодаря ви за това участие. Благодаря и аз и успех на всички българи и на варници в част. Благодарим. Така завършва днешното предаване. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим след седмица. Хубава и спокойна вечер.